Господин Москов, какви са плановете на ОФК Несебър за лятна подготовка, като контроли, място на подготовка, тренировки, нови попълнения също така? Еми, стартираме на 30 юни, четвъртък от 17 часа и цяла подготовката ще бъде на градския стадион в Несебър. Ние имаме прекрасни условия, както знаете, имаме и база, имаме и хотелска част, имаме три прекрасни терена, които може да разполагаме, включително и терена в Равда. Направихме и нов стадион във Влас, който също може да използваме. Благодаря на кмета и на общината, че се грижи за нашия отбор. Имаме чудесни условия, затова че цялата подготовка ще бъде проведена на наша земя. Контролите започват на 9 юли. Първата контрола е с Сливен. Най-вероятно ще бъде при нас. Втората контрола е на 13 юли с Ямбол. Третата контрола е на 16 юли Черноморец, Бургас. Четвърта е на 20 юли с Казанлък. Петата е на 23 юли с Нова Загора. После играем на 27 с Черноморец Балчик в обзор. Тя е ясно къде се играе. И последната контрола завършваме с Ю-19 на Черноморе. Тя ще е зависимост там, където се играе, според това, като е стегли програмата, дали първият кръг ще бъдем домакини или гости в първенството. Ако сме гости, ще отидем до Варна, ако сме домакини, ще ги приемем при нас. Това е на този етап. Подготвяме се, преговаряме с нови футболисти, двама на футболисти напуснаха към днешна дата, преговаряме с трима, с двама сме се договорили, третия чакаме още да се уточним, не искам да ги обявявам все още, защото знаете, в група всичко е плаващо и утре може да ги убива да бъдат при мен, да отидат при друг отбор и така да случат. Нека да са 100% сигурни, на първата тренировка ще ги бъдат обявени. Сигурни ще помогнени. А кои са футболистите, които са напуснали? Към днешна дата на напусна Иван Илиев, за което сме благодарни. Момчето игра в 2-3 години в нашия клуб, в трудни моменти за клуба. Другият футболист, който напуска, е Николай Дросев. Също сме благодарни към това, което даде за 6 месеца, което беше в отбора, допринесе за доброто представяне през спорта. Благодарение на Наталната, пожелаваме успех в следващите клубове. Това е към днешна дата на 100%. Какви ще бъдат целите? Има ли обявени цели? Ими след като отбора през миналата година, през положение полусезон е на второ място в класирането, и като запазваме 99% от състава, мисля, че ще се борим там, където бяхме през спорта. Минимум за първата тройка. Вече това е нашия млад отбор. Мисля, че тази година ще бъдем по-силни обиграни отбора. Времето ще покаже за какво се борим. Цел нямаме на всяка цена. Никъде играят добре момчета, няма да бъдат спирани за втора лига. От тях зависи как се представят. На този етап цели не поставяме. При нас всичко е осигурено финансово до края на годината. Всичко е ясно. Да се играят, а побеждават, побеждават. Няма да е на всяка цена на този етап. Черноморец и Саяна обявиха вече своите амбиции, които са твърдо влизани в Б-група. Еми нормално, Саяна миналата година беше един от основните фаворити за първото място. Не можаха да влезат, запазяха се и те състава. Гледам, че и награждат, дали са добри футболисти на мен. Мисля, че ще бъдат един от отборите, които са бори. Черноморец също тръгват с големи амбиции. Селекция, чувам, че правят голяма, но са не са обявили, не знам кой е отива пред тях, но амбициите им са големи, сложиха добър тренер, малко добър тренер в бургаски кадър и те ще бъдат един от основните фаворити за първото място. Според това, което се говори, но де факто получа на практика, ще го видим по неслабо. Да, но в Несебър няма категорично изискване да се търси професионална професионална. Значи в Несебър работим по друг план, изцяло свързан с подобряване на базата, защото това за мен е най-важното в един клуб. Нашия клуб има страхотна база. Типа почваме да работим за изграждането на смяна на стилката на изкуствения терен. През следващата година плануваме Равда да стане, да смени изцяло тренното покритие, да стане тренировъчна база за първи отбор, така и за много други. Както знаете, пред нас се проверяха в момента 6 турнира, имаше около 5000 деца минаха от тук. Мисля, че на този етап там сме насочили усилието, но отбора ви казах, ако покаже една добра игра и влезе в това, няма да бъде спрян. Осигурение ни е финансово, нямаме, както знаете, откакто съм завърнал клуба, всичко финансово, финансовото състояние е прекрасно. Затова, че казвам, няма да го правим на всяка цена, няма да го правим големи изпърнания говорения, защото казах и най-важното в един клуб да има структура, да има дом, да има изградена структура като работещи хора, не може да нямаш собствен стадион, да нямаш база,
където така за топки да нямаш, пък да имаш амбиции. Нека първо да всичко при нас да е наред, пък мисля, че влизането в втора лига ще дойдат само себе ли. Били сме втора лига, ние толкова трудно да влезе, особено за мен. Пожелая ли влизам в втора лига, никой не може да ме спре мен, знаете. Но съм решил тази година да оставя нещата всичко в тези млади очи, защото аз им вярвам, мисля, че те имат потенциала да свършат тази цел, от тях зависи. И да не влеза, няма да е драма. Добре, благодаря и успех. Успех на всички зрители.